И какво става, хора? Здравейте и добре дошли в първото ми видео за този канал. Днес, както сте разбрали от заглавието, ще играем на Brawl Stars. И също така съм ви подготвил малък Star Drop Opening. Та, както виждате, тук имаме на събрани ревордове. И тук имаме още награди от Brawl Pass-а. Но преди да започнем с видеото, искам да ви напомня, че още сега можете да се абонирате за моят канал и да харесате видеото. Също така искам да ви помоля да напишете долу в коментарите какви други игри искате да виждате в канала ми и да можете да се присъедините към моят Discord сервер от линкът долу в описанието. Та сега нека започваме с Star Drop Opening-а. Започваме от Brawl Pass-а. Така, започваме. Нека да видим. О, епик. Добре, епик като първи Star Drop. Много добре. Получаваме 200 парички, добре. 100 кредита. Почти ще отключим Тара. Продължаваме с втори Star Drop. Добре, Rare. 1000 парички. Добре, 1000 парички са добре. Продължаваме с трети Star Drop. Супер, добре. Не е толкова за сега, имахме един епик. Добре, отключихме Тара, чат. Отключихме Тара, можем да я сменим с Джин или Макс, но аз мисля, че Тара е най-добре избор тук. Така, продължаваме с включването на Epic Brawler. Стю, Гриф или Пайпър. Мисля, че Гриф ще го играе най-много, така че него мисля да отключа. Сега продължаваме с пореден Star Drop, нека да видим. Митик! Окей, Митик, чат. Добре. Нека да видим какво ще се пада на този Митик. О, скин! Скин на Бъс. Ние имаме и Годзилата, така че мисля, че този скин няма да ни е от голяма полза. Така че ще натисна Continue. Така, 10 джема. Добре, вече има 195 джема. Продължаваме с още един Star Drop. Митик! Още един митик! Добре, чат, втори митик подред. Добре, нека да видим какво ще се падне. Още един скин. Не, всъщност е нов броуър. Бери, чат. Хора, пада ни се Бери. Добре. Найс. Продължаваме с 1000 кредита. Добре. И с още един Star Drop. Нека да видим дали ще се падне Legendary. Не. Добре, мисля, че с два митика няма как да се падне Legendary. Така че продължаваме с 100 кредита. И с пореден Star Drop. Добре. Епик. Добре, от Rare на Епик. Мисля, че се падне нещо като... 100 кредита. Добре. Това е много добре. Така, 1000 парички. Трети, още не Star Drop. Обърках се. Добре, аре да се падне Legendary, бе, чат. Искам Legendary. Продължаваме с пореден Star Drop. Остават още 2 Star Drop от Brawl Pass-а. И после продължаваме с Trophy Roll, чат. Добре, 50 коина. И вече имаме 205 джема, добре. Уникално, добре. Продължаваме с последния Star Drop от Brawl Pass-а. Още един Rare. Добре. Свършихме с наградите от Brawl Pass-а. Сега продължаваме с наградите от Trophy Roll-а, които също не са малко. Доста си поиграх. 200 парички, добре. Окей, Star Drop. Аре, само Rare ни дава, бе, човек. 150 PowerPoint-а, 500 кредита, добре. Още 100 ни трябва да отключим Гриф. Добре, перфектно. Още 150 точки и продължаваме с Star Drop. Супер, добре. Така. Продължаваме с 200 коина. Трябваше да прекъсна за малко видеото. Сега продължаваме с Star Drop. Добре, нека да видим. Добре, Rare.
925 точки. Добре, това е много добре. Това е много добре. Отключваме гриф. Супер! Трети нов броулър в това видео. Сега продължаваме с включването на Mythic броулър. Добре. Мисля, че тук вече ще избера Джин. Така. Още един стар дроп. Добре. Супер Рер. 50 точки. 200 коина имаме. Имаме още един стар дроп. Добре. Молим се. Още един супер Рер. Добре, ай се спре играта с тия супер Рери, бе, човек. Писна ми. 200 парички. Още един стар дроп. Айде. Още един супер Рер. Добре. Мисля, че имаме още два стар дропа. Имаме ли шанс за Legendary? 150 точки. 400 кредита. Добре, прекрасно. Мисля, че ще успеем да вземем и Джин. Да, ще успеем. Така, още един стар дроп. И още един супер ер. Човек, 3 или 4 супер ера подред. Добре, 200 коя. И време да отключим Джин. 4 нови броулъра в това видео, чат. Добре. Отключваме Джин. И продължаваме с отключването на легендарен броулър. Леон, Кроу или Санди. Добре, аз за сега ще избера Леон, но искам вие в чата да ми пишете кой е най-добре да взема. Леон, Кроу или Санди. Аз мисля лично, че Леон е най-добрият избор тук, но съм 100% убеден, че някой ще каже да избера или Кроу, или Санди. Мисля, че повечето ще са за Кроу или Леон, но искам точно да преброя резултатите и да видя кой броулър да взема. И продължаваме с последния стар дроп от Trophy Road и като цяло. И се молим всички за нещо хубаво. Най-накрая да не е супер рер или rare. Или да е Mythic или Legendary. Добре. Така. Rare. Rare стар дроп ще е. Така. Приключихме с всичките реворди от Trophy Road от Brawl Pass, но аз ще си купя кръсти кеш. Ще си точно така. Правилно ме разбрахте, ще си купя кръсти кеш и ще взем точно ето тази оферта. Мисля, че ще ни стигнат паричките всъщност. Или може би няма да ни стигнат с малко, но ние ще изпълним квестове, мисля, че така се казаха, за кръсти кеш и ще си вземем тази оферта и ще получим Legendary Star Drop, 500 кредита, Player Icon, скин на Джес, който наистина е много хубав и такава кутийка за супер сила, Power Meal. Та, сега отиваме в шопа, скроваме и виждаме ето този красавец тук. За 79 джема ще получим 2500 кръсти кеш. И мисля, че това наистина се заслужава. Защото не мисля да взема за 53 лева 300 кръсти кеша. 30 000 кръсти кеша, да извинете ме. О, тази оферта заслужава повече, чат. Ще получим с 500 кръсти кеш повече. Добре. Всъщност ще си вземем ето тази оферта. Да. Добре, вземем с тази оферта за 150 джема. И ще останем точно с... Чакайте, сега ще ви кажа колко. Добре, взехме си офертата. И останахме точно с 56 джема. Добре, перфектно. Сега нека видим дали ще ме... Да, хора, имаме точно... Почти точно кръсти кеш, за да вземем офертата. Добре. Вземи си оферта. Така. Падна ни се кларинета. Добре, супер. Така. Продължаваме с кое? С скина. Добре, този скин искам да си го скриншотна. Така. Добре, идеално. Слагаме го. Слагаме скина. Получаваме пин на Джеси.
плеер айкъна, 500 кредита, добре. И най-очакваното нещо, легендарният Стардроп, добре. Искам да видя какво ще ни се падне от този легендарен Стардроп. Отваряме го на 3 заедно. 1, 2, 3. И нека да видим какво се пада. Хайперчардж на Брок. Добре, ние дори му нямаме 11 левел. Брок, но не се пада Хайперчардж. Добре, колко броуъра успяхме да отключим днес? 4 нови броуъра, именно Джин, Тара, Гриф и Бери. Добре. Този епизод със сигурност се заслужава да го изгледате до край. Добре. Сега ще направим по една игра с Тара и Джин, защото виждам, че те са митик броуъри, а пък другите са епик броуъри, а пък можете да се абонирате за канала и да харесате това видео, за да може, когато кача следващото видео, да ви излиза по едно известие. И в другите видеа ще играя с Гриф и Бери. Така че може да следите канала и наистина очаква се да правим много добри видеа. И наистина ще продължаваме да си купуваме такива неща с джемове, с пари, с каквито и да е неща, чат. Така че абонирайте се за канала с кабанка и харесате видеото. Наистина заслужава си. А сега нека да продължаваме с геймплея. Ще направим 2 игри, защото видеото вече е около 12 минути. Нещо такова. И не мисля да го правя много дълго, защото все пак ме е първо видео. И да. Също така, извинявам се, ако не си направя грешки, но наистина това ми е първо видео. До сега съм правил лайфове в TikTok, но не съм правил видеа в YouTube. И наистина искам да видя как ще се развият в тази платформа, защото наистина знам, че тук е доста по-трудно от TikTok. И да, като цяло, извинете ме. В другите видеа ще се опитам да правя възможно по-малко грешки. Така. Чупя стените. Този Гриф трябва да прави нещо добре. Вкарва. Прекрасно. Сега тези всичките ще се скупчат на едно място, защото са ботове. Да. Естествено, че като кажа, че са ботове, бота ще ни убие. Така. 1-0 за нас се остава минута и половина. Гъс вкара, човек. Не го очаквах това. Беше сам срещу двама все пак. Но успя. Добре, спечелихме играта с Тара. Сега да видим играта с Джин. Не мисля още да ги апгрейдвам, защото искам да видя всеки броуър какво точно прави. Въпреки че знам аз какво правят броуърите, защото имах преди акаунт с 20 някакви хиляди, но него го баннаха и вече го нямам. Така. Добре, убихме Джина. Този, как се казваше? Та печката с корабийките. Така. Убихме Мендито, добре. Поемаме топката. Сега иззаме сами срещу вратаря и вкарваме. Добре. Сега ще опитам да хвана някой човек. Бам! Печката с корабийките хванахме. Добре. Поемаме топката по тъча. Добре. Поемаме я. Подаваме на Муто. Сега. Добре. Не трябваше да подаваме. Не. Добре. Добре го изиграхме. Сега мишката трябва да ни подаде. Точно така. Сега ние ще влезем от тук. И не успяхме да вкараме. Добре. Добре, Муто, много добър пауър от Муто и сега би трябва да вкараме. Да, точно така. Добре. Карахме. И правим втора победа, добре. Мисля това да е от епизода. Понеже ви казах, че не искам да го правя много дълъг, защото все пак ми е първо видео.
И да, надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, можете още сега да се абонирате за канала с камбанката, да харесате това видео и ви казах да напишете долу в коментар на какви други игри искате да виждате в канала. И също така можете да се присъедините към Дискорда от линкът долу в описанието. Благодаря на всеки, който изгледа това видео до края. И също така много ви благодаря за 15 абоната без видео. Наистина това значи страшно много за мен. И наистина ми показвате, че ме подкрепяте и че наистина искате да виждате контент от мен. Така че благодаря наистина за цялата подкрепа. Аз бях Боян, вие бяхте с мен и ви очаквам в следващото видео и лека от мен.